Старозагорският народен представител Емил Христов, който е заместник-председател на 44-то Народно събрание, направи поредното си лично дарение на регионална библиотека Захарий Княжески. Книгите са на стойност 500 лева. Сред тях са «Илюзии» на Тило Сарацин, «Моята история» на Мишел Обама, «Розата на Балканите» на Иван Илчев, «Извори за кръстоносните походи в българските земи» и други. Жестът на Емил Христов е обърнат и към малките читатели, които трябва да се възпитават в любов към словото. Господин Христов, направихте поредното дарение на библиотека Захарий Княжески. Какво е посланието ви към читателите? Библиотеките, българските читалища са създадени от предците ни и те живяха трудни години. Опитвам се да помогна, за да ги запазим за бъдещите поколения. Нека всички заедно да работим в тази посока, защото те са били едно от светилата на българщината, светлинка в мрака. Те успяха да ни преведат и през трудните години, последните, които имахме. Нека всички да работим заедно с тях. Аз съм благодарен, че толкова много хора откликнаха и между другото това е основното, което ме накара да направим жеста публичен. До сега не сме го оповестявали, защото когато даряваш нещо, ти го даряваш не за да го направиш публично, но нека всички да правим по нещичко, не само за библиотеките, не само за книгите, нека да влезем и в изкуството, нека да видим онези хора, които всеки ден се трудят, за да направят душата на българина малко по-светла, малко по-добра, за да ни покажат, че утрешния ден съществува за България и той е по-хубав от вчерашния. Вие лично каква литература предпочитате? Ами аз вече тук се разкрих. Последното нещо, което си взех, беше на Тило Сарацин. Може да е много спорно за някои хора, но всъщност на мен ми харесва, защото има и различна гледна точка при него. Така че да, това е литературата, която основно чета напоследък. Изкушен съм и в други, но... При срещата си с читатели и служители на регионална библиотека Захарий Княжески, Емил Христов получи свидетелство за направеното дарение и почетен знак посланник на библиотеките. Връчи му ги директорът Надежда Груева. Регионалната библиотека дава този знак за първи път в своята история. Началото на инициативата посланник на библиотеките е поставено през 2013 година от Българската библиотечна асоциация. Този знак се връчва на хора, които са лидери, но заедно с това са приели, че искат да подкрепят развитието на библиотеките. Това отличие ме задължава много, но то не е само за мен, защото ние сме една общност, каза Емил Христов и допълни, че ще продължи да бъде част от нея.